Гинка. Хора от Пиринската фолклорна област. Размер 7/8 с дълъг първи дял. Броим. Раз, два, три. В това видео ще покажа 3 фигури по 6 такта. Характерното движение в хорото гинка е спусъкът с плъзгаща стъпка. Първата фигура започва с 3 такива спусъка с плъзгаща стъпка в посока надясно. И раз, два, три, два, два, три, три, два, три. Прескок на ляв крак в същата посока. 4 и обратно на десен. 2-3. Обръщаме се напред с плитка с ляв крак и подскок на десен. 5 и левия стъпва зад десния. 2-3. Обръщаме се надясно и правим 2 прескока. Десен-ляв. 6-2-3. Да изиграем 2 пъти вторите 3 такта. И 4-2-3, 5-2-3, 6-2-3. И 4-2-3, 5-2-3, 6-2-3. Ръцете са долу. Само в пети такт се вдигат до свити в лактите на раз и в шести се спускат обратно надолу. Пак на раз. 5-2-3, 6-2-3. Да изиграем цялата първа фигура. И раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3. Втора фигура, 6 такта. Втората фигура се различава от първата само по третия такт. И тук имаме 2 спусъка с плъзгаща стъпка. Раз, 2, 3, 2, 2, 3. В третия такт също има спусък. 3, но вместо да правим плъзгаща стъпка, десният крак рязко се свива заедно с подскок наляв и стъпва зад него. 2-3. Останалото е като в първата фигура. 4-2-3, 5-2-3, 6-2-3. Да изиграем 2 пъти последните 4 такта. И 3-2-3, 4-2-3, 5-2-3, 6-2-3. И 3-2-3, 4-2-3, 5-2-3, 6-2-3. И ръцете са като на първата фигура. Вдигат се на раз с плитката и се спускат на раз в следващия такт. Да изиграем цялата втора фигура. И раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3. Трета фигура, 6 такта. Третата фигура се различава от втората само по четвърти и пети такт. И тук имаме 2 спусъка с плъзгаща стъпка и трети с подскок. Раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3. Обръщаме се напред и правим кръстоска отпред вляво. 4, 2, 3. Скок с двата крака напред, като тялото се завърта надясно. 5. 2 бързи прескока назад. Десен-ляв. 2, 3. Шести такт е като на първите 2 фигури. Десен-ляв. 6, 2, 3. Да изиграем 2 пъти вторите 3 такта. И 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3. И 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3. Ръцете са долу. Вдигаме ги рязко до свити в лактите на раз в пети такт, когато е скокът с двата крака. Раз. Спускаме ги в същия такт. 2, 3. Да изиграем цялата трета фигура. И раз, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3.